Веселики наричат. Най-топки слънги, талали, перулънги, каскет О, детските градинка е къде га? Гледайте коста, детски, а? Гледайте малко. Ала ти чаки лулуджи бангарданус. Атхне на грана станус томан. Добре, не сме добре. Няма да играм там. Добре, там са плащали може. Така. Къде детската градинка? Къде голем магарта, гледайте ги малко. Къде горилата, гледайте за какво става въпрос. О, Борю, виж го малко. 35 годишен с малки лапите топка играе. Харе ли се, Борю? Гледай. Давай. Давай, сега ще кача в ютубето всичките, давай. Канала в ютубето се нами да умре, виж. Качвам бе сега. Къде? Шарана гледай. Специален позор на Шарана. Къде?